Защо използвам пълнителите за топло лепене на Steinel? Защото лепят изключително здраво и имат варианти за всякакви материали. Steinel предлагат пълнители за почти всяко приложение. За дърво, пластмаса, стъкло, текстил и универсални. Прозрачни, бели и цветни. Пълнителите на Steinel са проектирани да работят при около 200 градуса. Реална стабилна работна температура. Когато ги използваш с пистолет на Steinel, лепилото излиза течно и много горещо. Попива дълбоко в материала и връзката става изключително здрава. Няма да повярваш колко здрава. Формулата на лепилото е съобразена с материала и има значение кое ще избереш. Разгледай консумативите за топло лепене на Steinel в Ташев Галвинг, вземи на място в магазина или поръчай онлайн от tashevgalving.com. Формулата на лепилото е съобразена с материала и има значение кое ще избереш.